već možnosti. Ne znam. Ma kopetno, ti daš ne mogu služati. To neće kad se vam interesuje, ćemo kopetno. Prosto je strikt državice v които може да се гледа клипа, а понеже моите клипа се гледат от супер много държави, места като Нигерия, целият континент Африка го гледа и мисля, че Южна Америка, сигурно си Канада. Нике! Не. Много хубаво се имаш. Николай так му се изкъпа, рядкост. Ние почистихме навсякъде, още по-голяма рядкост, но много хареса ми двата дена, в които всъщност е чисто и в които като стъпиш някъде не се дига торнадо от прах и лайна. Днесното е малко по-странно, днес нещата, които говоря, са неща, които принцип не говоря. Днес всъщност те говоря по една малко по-сериозна тема, която засяга хората, които тренират. И аз не съм някакъв фитнес канал, не съм някакъв фитнес инструктор. Като цяло 80% от нещата, които правя правилно и на които съм се научил, ги знам от него. Защото той всъщност се занимава с много такви неща и е доста така образован по тая тема. Освен това, си взе LOL Classic и като цяло играта е много хубав, геймплей е много интересен. Та, днес ще говоря за болката в рамените и малко по-специално за болката в рамените, докато правим упражнения за гърди. Сега това ще ми е супер кринджи, защото ще се опитам да говоря някакви философски глупости, докато всъщност не разбирам почти нищо. Но това говоря от опит! Експириенче! Значи, контекст. Когато аз правя упражнения за рамена, рамената ми почти не ме болят. В смисъл, даже да има болка, тя е по-скоро, защото усещам как вече мускула се е напрегнал. Като изтръпване. Не е болка. Но, правя упражнения за гърди, болката в рамената е ужасна до степента, в която аз просто не мога да си направя нормална тренировката. И след това, даже и да правя упражнения, които не включват нищо с рамената, то ма дразни, аз си нужда от постоянно така ма натиска и ма сяга, постоянно трябва да си мърдам рамената и ми е гадно и като цяло си прованям цялата тренировка. Та, аз се чудех много време, защо това се случва. И реши да се допитам до него. И той така леко открих на вратата, в която аз после нахълтах, защото всъщност си казах, аз съм бати глупака. Най-важното, винаги най-важното нещо за здравословно израстване, като фитнес джия, как да го кажа, да знам, като човек, който тренира за да изгради мускулна маса, само ще едно дълго няма значение, е правилната форма на тялото и правилният начин, по който да се правят упражненията. Не е просто да наблъскаш 500 кг някакъв лос и да го размяташ из залата и да се молиш да не си щупиш кръста. Нали, молитви не помагат в този случай. Не е хубаво, не прави така. За упражнения за гърди, най-важните неща, които аз успях да разбера и които прилагам вече около, всъщност от доста кратко време, но помагат изключително много, са позицията на рамената, при които иде упражнение, било то лежанка, хамър машина, флайс, пекдек, прави ги тъй като идиот, в смисъл аз по-скоро има картинки, аз защо го правя аз като някакъв идиот. Ако, не, това то ми го каза, ако сте висок човек, не е нужно, когато правите лежанка, лоста да допира гърдите, тъй да ви смазва гръдния кош и след това да отива на майка си, да, няма да псо. Значи, понякога less is more. По-малък range of motion, което е по-малко range of motion на български. И аз винаги съм също чудил поне 2 минути как да го кажа на някой, който не разбира английски. По-малко движение. Да, не, амплитуда е много. По-малко движение е по-добре, понякога. Просто не е нужно да си изхвърляте ръцете, се от штанга искате да удари тавана. Важното е да усетите напрежението в гърдите. Второ, много е лошо да си държиш тези рамената в напълно ти полза. Да. Опитвайте се да не ти ползвате, докато правите лежанка. Това, тая форма, поставя толкова огромно напрежение на рамената, че идея с няма. Нали, някой може да го правят, тъй да им е добре. Нали, супер, хубаво. Аз говоря за хора, които са го правили, тъй ги боли и се чуят, що ги боли. Това, само като стоя така, без никакви тежести, само тежеста на ръцете ми, рамената ми се направят адски много. Така че, когато правите лежанка, е много по-добре всъщност да си свалите ръцете и да правите упражнението с тази форма.
нали, пак не съм експерт и вероятно в YouTube има хора, които ще го обяснят хиляда пъти по-добре, но аз ви казвам от моя личен опит. Ти ще го кажа още 30 пъти, защото хората после ми казват: "Ко се праща много, брат, че брат, ви са къс собак, бе, айде клечо, аааа!" Да. Друго, много важно, когато сте легнали на пейката за лежанка и рамената ви са в някаква позиция, те трябва да останат в тази позиция. Тоест, това движение, движението на рамото, отлепянето на рамото от пейката, не трябва да го има. Мърза с всичко под рамото. Тоест, цялата мишница. Защото цялата мишница е предмишница. Не, за който не знаете, това всъщност е мишница. На отелението е мишница. Да. Да. Да го е глупости. Това е мишница, предмишница. Мърза се всичко от тях. Но бе да си мърдате рамената, защото това отново, буквално, ако... Тъй, трябваше малко да стане леко прекъсване, защото... Да. Но се върнах, така. Де бях сено, да. Ако си отлепите рамената от пейката и сте в тая позиция легнали, цялата тежест на тая лежанка се стоварва точно върху рамената ви. Което не е добре. От което болят рамена. И аз много пъти му на този проблем правя лежанка. И след това не мога да направя нито едното упражнение. Мога, ако искам да умра, ама не е хубаво. Аз не слагам тежест на което и да е упражнение, в момента в което направя някакво движение, включващо съвсем леко рамената, защото, нали, рамената по някакъв начин се ще се активират докато правите гради. Не може да ги изолирате напълно. Освен ако не са завършти с някакви вериги. Не предполагам. Нота е. Не работят точно, те не са, но да, добре. Защо? Ти завърши с верига и си взеш рамената, бе? Добре, някой той, обаче, нали, не можеш да си изолираш супер напълно рамената. Без да действат в абсолютно никакъв начин. Да, но да ограничиш до минимално действието им е супер. Това беше за лежанка, за другите ще говорим много по-малко, защото не това е най-кор упражнението и от него може да се вземе най-много, да се издълбае. При всяко упражнение, което сте седнали, т.е. всичко освен флайс. Отново рамената са най-ключовият момент и те трябва да са в една малко по-специфична позиция. Нали, след като кръстът ви всъщност е изпарен, гърдите изпъчени, рамената ни трябва да са нагоре, което аз правях постоянно. Рамената бяха е тъй и трапеца ми се стягаше постоянно, това не е хубаво. Рамената трябва да са назад и надолу. И отново, когато се прави упражнение, трябва да се мърда всичко без рамената, не по възможност. Кринжи ми като говоря някакви умни неща, защото съм глупак, принципно и персоната ми в YouTube да съм глупак. И просто като говоря някакви умни неща, мисля, че е много странно на хората да вземат някакви съвети от мене. Но аз успях да го оправя и рамената не ме болят. Тъй че поне е лошо да се пробва, ако някой има същите проблеми. Други упражнения, като флайс и пекдек, абсолютно същия принцип, промяната назад, надолу и колко се може по-заключени. Просто по-добре да правите с малките жестия, съсредоточите на това да се заключвате рамената, за да може да се свикне така, самото тяло да свикне да прави упражнението по този начин. Всъщност като правиш, те може да дигаш много повече. Да, добре, като правиш, те също може да дигаш много повече, както каза експерта в ситуацията, но за да си оправите формата, просто го правите без никакви тежести, с минимални тежести, просто да усетите разликата в напрежението. Нали? Ако стоите малко тежести, може да го пробвате да го направите на две повторения правилно и две повторения правилно, както аз пробвах, за да усетите реално колко огромна разликата и какви простоти съм правил с години. И за от този клип е, намерете си Николай, който да ви подсказва и да ви напътства. След този странен клип, нали, мога да правя още такива клипи, защото имам... Нали, тренирал съм бая време. И да, не съм някакъв суперзар, просто от някакъв съм суперзар, защото занимавам с много други глупости, освен с фитнес. И никога не съм се отучавал само върху фитнес и върху бодибилдинг, така че don't judge me please. Но ако имате някакви такива проблеми, и случайно аз съм ги имал същите, и вие ми ги коментирате, а аз съм намерил решение, да, мога да ги споделя в друг клип. И нали, да ви кажа какво може да пробвате. Не гарантирам, че всичко, което казвам, ще поработи на 100% с всички и точно да, аз съм на 1000% прав. Но е хубаво да си изкажа мнението като човек, който изпитва тези неща. Тая болка и тая мъка. Но тъй, Ники, аз съм една тъжна душа.
Значи 100% ще поработи. Да, като цяло ти също 100% би трябвало да поработи. Местно научи гледах, съжалявам, че има някакъв звук на Николай, като би някакви жаби. Няма значение за края на клипа. Това беше, ако ви е харесал, харесайте го, коментирайте им отново вашия експириенс в, в залата. Да. Ще видим много скоро. Чао!